Здравейте! Както обикновено, едно и също. Една разбита къща, правим security заключване от най-висок клас. Тук още два настрелища трябва да сложа. 16 security активни и 2 пасивни заключвания. Ето колегата, само ще помня да погледне. Ето тук също два настрелища имаме. Вие гърба как ще ми дойде. Така, 16 security заключване на тази врата. Лек натиск, виждате следичката, колко е деликатна и се влязва. Така, ние изхвърляме стария обков. Ето го, пак ще помогна колегата за да не си втори репортаж. Ето го стария обков. Абсолютно всичко. Панти, дръжки, обков, винчета, абсолютно всичко изхвърлено. И на този Тьомерлинг е монтиран High Security обков от най-висок клас. Не е само да монтираш обкова, да сложиш пантата и до тук. Лепи се стъклото за крилото. Слагат се нишини. За да е High Security заключване VK3. При положение, че ще зададе VK3, много хора ми се обаждат и като искаме заключване VK3. За да е VK3 заключването, до грамата трябва да е с обърната армировка. Има си алгоритъм. В смисъл, има си закономерности, които няма как да се прескочат, за да имат този стандартна сигурност. Така, става проче всяка една дограма, от тук и духало. Тук имаше корен на вратата, цял сантиметър. Изправихме вратата, многоточково заключване. В момента, вижте, дръжката сключена е сложил. Затваря като ходилник, нищо не се чува. Така, това нещо се прави на място от нас и всяка една наглед необратим процес с дограмата, ние може да я възродим, да направим революция с нея буквално и тя да затваря перфектно и да върви дълги години без да имате никакви проблеми. Виждате, всеки един security различен, ето ще ви покажа. В смисъл да се види, защото има субективен фактор. Винаги хората с недоверие са прави, защото всеки ги подвел по някакъв начин. Ето вижте. Ето, желязка. Армировката е 2 и 2. В смисъл, добре се го направи този профил, изкриви се от слънцето, за да се прави цветна дограма. Подложена на грейки слънце, трябва да има специални отвори за вентилация, стъклото се лепи за крилото, както сега в момента го правим. И така, за въпроси, за security заключване на къщите, за духащи дограми и на апартаментите, разбира се. Ние сме на среща, даваме срок 5-6 дни, но пък реагираме креативно винаги. Успешен ден, бъдете здрави!